Поставям момичета и момчета, днес ще Ама снимаме. ако Живков Днес ще снимаме Майнкрафт. Както виждате, влязме сме. Ще играем в един мой... в един сървър на моя майн. Изключи си интернет. Ти не, ти си влязал. Това си не го би. Така хора. Ще играем в един сървър на мой приятел. Ама влиза ли? Къде си? Не, аз ще влезам в Живко. Ти ще играеш. И така, явно няма да сме в него. Влизам на брат ми сървър на Живака. Абонирайте се за него. Много искаш. Вите, виждаш ли ме? Къде си? Тук. Формата на крипали членки. Не се бърна. Някой чупи връзка. Зомби. И след това вземете лампата и я сложите. Абе, вземи. Аз се също. Не го прави целия! Чепси. Не го прави целия! Чакай, Не го прави целия! Добре. Знаеш колко може да ни бъде полезно едно дърво? Ама нямам храна. Айде пусти. Колко? 2 кируки. 2 бе. бачи. Абе, не! Остави ми го. Остави в честа. Остави в честа. 2 меча ще направя. Остави в честа. Остави в честа това. Добре, това е. Остави в честа. Не. Опа, чакай, аз ще взема. Нико. Ме досъж братле и чупа купи. Да. Ами, Кирка няма ли да ми даде? Да, често имам. Ана бабки имам. Виж. Какво това? Легло. Да. На мен викаш го си по-зле от някои хора. Или говоря за Илю и Станко. Кое тук има кирка? Тук е илюстрация. Добре, къде Еми да, голяма красива илюстрация само. Всеки знае. Аз ще мога да видя тук. нали има? Айде Да няма зомби. Айде търсим да търсим тук. Аз купам надолу. Отвори ли вратата? Да ми сложи някой зомби. Или крипър. Не бе, аз не знам. Чакай, вижте дай нещо! Чакай. Аз се прибирам вкъщи. Аз идвам да ставам. Чакай. Ой, да. Мисля, седи в не се получава кол. Получава се чаркол. Той пак какво? Не е кол. Изобщо не е кол това. Имам и да слагам на това само. Не чикна. Не вземайте 500 при мен дърво. Ма пак ли трябва да ми дадете? Да. Пак ли? Аз имам 58 пака. Дай ми на мене. Храна! Храна! Смра!
Къде? Жив го мре. Ама, чай се. Съжалявам, но... Ясно. Бе! Вътре има, ама е развалено. Елате тук да търсим. Аз ще ми се пребърна. Дайте ми пръчка на... Той дух чак. Елате само храна да се пече. Ама, я как изете с яйца? Яйца. Къде ги се ти с прасета? Ами аз ги... Такова ти си проверя. Любимата малко процента, това ще ни е любимата. Не ме беше яко. Аз не си виждам къде храна. Люби малко процента ми взима храна. Не взема храна. Ето се е храна. Луко, виж това е. Си върши. Ставам Айрун. Айрун. Да, бе. Какво да бе? Митко намери една голяма дупка. Къде? Ден ли е, нощ ли е, какво става? Трепни. Аз намерих айрон. Чакайте, ма, аз Сега чуйте малко. Който си намери айрон, ще остава за него и ще... чакай, Елате тук намерих пул. Айде тук да прибърки. Ще си направя мотичка. Айрон ще се направя. Бягам от вас. И намерих много бик. Намерих много бамбук. Аз знам къде е къща на нещо. Искаш да ядеш ли? Чакай, сега ще дам. Къде са? Сега ще там да чуя ти трябва. Хора, къде сте? Не съм сама. Казах, че ще спря нова пистола. Някой си пусна историята. Аз
Ne çekiyorum? Выбранного самого. Надо с домом пахнуть. Aslında mevsim oldu. Ama